Офис сградата Гора, както и целият комплекс, офисната и жилищната част на комплекса, го стартирахме 2019 година. За по-малко от 2 години направихме проект, който е доста труден. За нас беше много важно сградата да бъде много енергийно ефективна, да бъде много лесна за ползване, да бъде устойчива във времето. Като инвеститори за нас пък е важно да управляваме лесно сградата, да се откорим от всички останали. Ние имаме доста неща, с които може да се похвалим. Едно от които е интегрираните системи, които ползваме на Siemens, BMS, Desigo CC, която е интегрираната сградна инсталация, контрола на достъпа, пожароизвестяването. В Иво Петров архитекти вярваме, че системите трябва да бъдат планирани съвместно от самото начало. Една от причините в сградата Гора да изберем да работим с Siemens е възможността да интегрираме BIM моделите, които ние сме създали в началото на проекта и които сме поддържали през цялото време на строителството, накрая те да бъдат заложени в системата за сграден мениджмънт, защото това всъщност ни дава възможност да проследим дали реалните стойности в реалната експлоатация отговарят на заложените в проекта и ако не, да ги оптимизираме. Използвайки интегрираната платформа на Siemens Desigo CC, ние успешно внедрихме зоново управление на климата в офисните площи, както интегрирахме различни специфични устройства, като климатични камери, топлинен и студов център, пожарни клапи, гаражна вентилация, различни контролно-измервателни уреди, като електромери, водомери, топломери, студомери, разходен газомер. Също така и не на последно място интегрирахме системата за пожароизвестяване и контрол на достъп. По този начин постигнахме максимална гъвкавост при управлението на сградата, нещо от което се нуждаеше нашия клиент. Фирма Елсмарт изпълни в комплекс Гора системите за пожароизвестяване и контрол на достъп на Siemens, пожароизвестяването на Cerberus Pro, като двете системи са интегрирани в BMS, обща конзола за управление сградна автоматизация, Desigo CC. Ползите от една такава интегрирана система са много. Първо, самото наблюдение и контрола върху това какво се случва в сградата всеки един момент. Другото, което е много важно за нашата сграда и което искаме да бъдем малко или много лидери, е да имаме максимално добра енергийна ефективност. Сградната автоматизация всъщност е ядрото на енергийната ефективност. Запълнихме сградата на 100%. Края на миналата година най-голямото задоволство, което изпитваме, че станахме партньори с наематели, които са първо от различни браншове и второ много качествени фирми, които някои от тях са просто за пример на целия български пазар. Всъщност системата за сграден мениджмънт е една от основните причини, заради които ние избрахме да бъдем наематели в Гора. Определено се чувстваме по-сигурни за сметките си, за разходите си, за комфорта на хората си, за здравословната среда, тъй като сега всичко при нас се мониторира и ние имаме реални данни за това какво се случва. Всички системи, които интегрирахме, начало с Siemens, Desigo CC и всички други видове технологии в сградата, мисля, че са най-доброто, което можехме да намерим на българския пазар. Нашите нови офис сгради от този клас като офис Гора са на световно ниво.